Vladimir! Kalunku, Svensku li si trhnal, be? Babo Čumporova je banje vrtolajče. Ja sam malo Čumporova. To je zlopad zadnici gubiti prednice. Vladimir! Kalunku, Svensku li si trhnal stakova? Аз му казвам казалок, той има 5 лева! 5 лева! 5 лева! 5 лева, но казалок стая каза, Маче, оля пиза! Държи ли му чаши? Говори с малея до казалок! Говори с малея до казалок! Това е уморено, но! Вратная! Вратная! Той беше бабка, бе! Абе, Саше! Абе, Саше! Ала, тия коли не се заправя! Аз му казах, заедно до казалок, той вика 5 лева. Те са 5 лева, трябва да 5 лева. О, пегава ли беше проблема? Захана? Вънка от джама. Тичо, това е за теб.